Добре, да. Благодаря на възможността да изкажа някакви неща, на пресекулки вероятно, по 4 въпроса, извинете, 5 въпроса, зададени от културният център на Софийския университет във връзка с пандемията и ситуацията на културата. Боя се, че няма да бъда системен, няма да бъда много логичен, но вероятно ще бъда по някакъв начин личен. Първо да кажа, че не, културата не се оказа лукс в тези времена, в които всеки трябва да се спасява поединично или заедно с семейството си. Аз, например, прекарвам пандемията в една карантинна ситуация с 92 годишна майка, като скачени съдове. Ако тя се разболее, и аз разболявам, и обратното. Старая се да я предпазя. От друга страна се говори, че социалистическото минало ни е дало няколко предпазни средства. Едно от тях е ваксината против туберкулоза, която предполага се, БЦЖ, тази ваксина, която предполага се, всеки, който е на моята рискова възраст, е получил в 50-те, край на 50-те, 60-те, 70-те години и така нататък. Аз съм имал 3 туберкулози. Тази ваксина не ме е предпазила от онази болест. Може би ще ме предпази от тази. Но проблема е такъв, че луксовите ситуации се представят пред нас в момента, в който може да разберем разликата между това какво е лукс и какво не е лукс. В момента нямаме тази възможност. Така както нямаме възможност да избираме дали да живеем или по-скоро да нямаме възможност да избираме между различни видове тоталитаризъм, така и нямаме възможност да избираме между различни видове вируси. Значи, когато преди години се задаваше въпроса какво е по-добре да живееш при социалистическия тоталитаризъм, Сталинов тип, или при хитлеровия тоталитаризъм, нацизма, аз си мислих, че това е погрешно задаване на въпроса. Защото предполага живот, предполага презумпцията за живот. Тази презумпция в тоталитаризма не е дадена. Правилният въпрос е, как е по-достойно да умреш? Как е по-достойно, с какъв вид жертва е по-достойно да се идентифицираш? Жертвата, която е в концентрационния лагер на нацизма или жертвата, която е в концентрационния лагер на сталинизма? И аз нямам отговор, но важното за мен от човешка гледна точка е да се идентифицирам с жертвата. И по тази причина въобще не ме занимава въпроса в днешната ситуация дали изкуството е лукс или не е лукс. Аз се старая да свърша своята работа така, както я виждам в своята къща ателие, дотолкова доколкото мога и във връзка с съвременната ситуация. Например, ходя мисловно в различни градове, в които съм живял, за някои от тях правя рисунки. Това, което виждате зад мен е рисунка, свързана с град Нью-Йорк, в частност Манхатън, прожекция, която използвам, за да направя една рисунка. Защо казвам Манхатън и защо Нью-Йорк е важен за мен в този точно момент? Ами, защото това не е първата фатална епидемия, първия фатален вирус в моя живот, който предизвиква невероятно чувство за страх. За мен, за моите близки, за всяка стъпка, която правя, за физическата дистанция, социалната дистанция и онова нещо, което научих в началото на 80-те години, най-вече в средата на 80-те години, когато имах щастието да живея в Нью-Йорк, че важното е дистанцираната физическост. Как е възможно да поддържаш физически контакт със своите близки някак си дистанцирано, някак си с съзнание, че ти рискуваш техния живот и своя живот, ако не внимаваш. Говоря за 80-те години и епидемията на СПИН. Не, че мен особено ме е застрашавало, но просто бях в момента, в който тя се разчу и започна да дава първите жертви през 80-те години в Нью-Йорк. Тогава имаше различни ситуации. Например, 86-та година с бившата ми съпруга бяхме в Нью-Йорк за пореден път, привилегировани, разбира се. И
Аз работех по различни физически дейности, за да изкарвам някакви, макар и малки средства, а през деня, а вечер ходихме по дискотеките и тацувахме като за последно, защото нашите приятели художници вече умираха. И не само художници. Музиката, която танцувахме, беше от 80-те. Тя все още е много популярна по дискотеките. Една от основните мелодии от това време беше на Синди Лопер. Тя гласеше Money Changes Everything. Парите променят всичко. Ако си спомняте, през 80-те години се породи и така рейганизма, тачеризма, идеологията на неолиберализма и действително парите промениха всичко. Не за всички, но в целия свят. Това, което сега обираме плодовете му, са точно нещо, което започна през 80-те години. Парите, които доведоха някакси глобализация, експанзия, до изтъкване на природата в някакъв задънен ъгъл, до много по-близка връзка между неподозиране някакви кътчета на природата с човешките същества и в крайна сметка до ситуацията, при която вируси, които до този момент са си живеели непонятно къде, изведнъж се прехвърлят върху хората и сега ние говорим в днешни дни за корона, вирусът корона, COVID-19 и така нататък, тези болести. И мантрата, която повтаряме, е, че вирусът променя всичко. Би трябвало да промени всичко. Нашето отношение към себе си, към другите, към света, към някакви извънземни същности, към бъдещето. Значи някои други пък теоретици твърдят, че в момента преживяваме първата планетарна криза на антропоцена. И в какъв смисъл е тя? Ами в мисъл такъв, че нещата са толкова глобални, че трябва да се намери някакъв вид, да кажем, глобален изход. Някои хора твърдят, че това е в дигиталното. Като не може да общуваме физически, общуваме през ето такива на видеа, прожекции, Facebook статуси, всякакви различни видове кореспонденция през Facebook, Instagram и така нататък. Това е илюзия. Илюзия да се предполага, че дигиталното може да подмени физическото, естественото, природното, човешко общуване, независимо дали става дума за изкуство, за наука, политика, избори, те да знам, каквото щете. Защо? Защото в момента, в който природните ресурси се изчерпат, а нашата днешна криза е в резултат на един вид изтикване на природата и нейните ресурси в задънена улица, в момента, в който тези ресурси се изчерпат, няма да има електричество. Ако не намерим някакъв друг начин да измислим електричество или да дигитализираме биологическите си клетки, телепортираме, да ги сканираме по някакъв начин и да съществуваме по друг, в изцяло друго измерение, то тогава в един момент ще стигне до невъзможно да се произвежда електричество. И тогава няма да има дигитален свят. Няма да има компютри, няма да има прожекции, няма да има това, което в момента вие виждате на този екран и това, за което аз ви говоря в момента. Така че илюзията за дигиталното като заместител на физическото е илюзия, която вече сме преживявали. И вече сме я преживявали в края на 90-те години. Поне аз като художник съм я преживял в края на 90-те години. Тогава, когато бях част от едни такива групи, между 97-та, 99-та година, които се надяваха, че дигиталният свят, интернет, в зачатъка си, дискусионните групи в имейл ще могат да преодолеят кластовите структури в реалния художествен живот. Те не успяха. В момента, в който заваляха бомбите над Белград, от друга страна Югославската, т.е. сръбската армия атакуваше Косово, а ние в групата, така наречената група V2 Синдикат Изток, си седяхме пред компютрите вкъщи, аз частно в София, и получавахме съобщения от наши приятели, които седяха под бомби тук или под куршуми там, се оказа, че дигиталното за нищо не служи. Не може да реши проблемите на физическия свят. Това беше края на първия етап на вярата, че дигиталното ще спаси света по
по някакъв начин. Макар в този случай, в края преди 20 години, да ставаше дума за света на изкуството. Аз мисля, че тази криза в момента ще доведе до края на Фейсбук. И в някакъв смисъл намирам основания за това си наблюдение. Във факта, че отговаряйки вече конкретно по въпрос номер 5 на Културния център на Софийския университет, в това, че ще изчезнат така наречените демотиватори, както Явор Гърде ги нарича. Аз ги наричам дементори. Онези, които спекулират с дефектите в реалния свят, за да вадат хляб, културен капитал, символичен капитал в Фейсбук, в дигиталния свят. В момента, в който границата между тия два свята започне рязко да се ушества от живота на всеки един човек с кожата му, тогава вече няма да бъде възможност да има онлайн хейт, така да се каже. Тя може и да я има, но няма да има никакво значение. Моят конкретен пример, отговаряйки на въпрос номер 5, е това, че още в началото на извънредното положение в България, т.е. в момента, в който ние започнахме да живеем в обстоятелство на карантина, различни колеги започнаха да се обединяват във Фейсбук, като под групата извънредно положение, вирус, там, в изкуството, така, визуално изкуство, извънредно положение, и да основават своите действия не на хейт, не на разликите между таланта, възрастта, пола, художествените убеждения на един или друг, а в основа на някакви неща, които в миналото, някакви неща за обединение, за солидаризиране, които в миналото бихме нарекли профсъюзни, а сега просто ги наричаме такива, които касаят и засягат живота на всеки един от така наречения независим сектор. Тоест всеки един, който приоритизира творчеството си, в независимо каква сфера, пред правенето на пари. Въпреки, че правенето на пари е, разбира се, неизбежно беля. Та, колежки като Владия Михайлова и Виктория Драганова, с помощта на много други свестни колеги, започнаха да се самоорганизират, за да направят една платформа, която да се бори за естествените права на тези хора, които работят в сферата на изкуството и културата. Естествени права, защото тези хора са граждани на тази държава, т.е. естествени в кавички казано, но ние сме граждани на тази държава, дори и да не плащаме данъци, дори и да работим в сферата до някъде на сивата икономика, ние все едно сме част от икономиката на тази държава, от обмена на услуги между хората в тази държава. Част от тези услуги са дърводелство, рамки да кажем, бои някакви, грундове, какво ли не, печатна продукция и също така изкуство. Театър, култура, музика, книги, печат, преводи. Всички тия дейности, които са технически дейности, без които не би могло да съществува едно произведение на изкуство. Така че преди да стигнем до въпроса за лукс ли е изкуството в тази или която и да била друга ситуация, ние трябва да си зададем въпроса, че онзи, който иска да направи нещо със своя талант, знания, умения, образование, време, ако щете, жертва за сметка на членовете на семейството си, за да направи един творчески продукт, който да го сподели с другите хора, независимо от това дали те го харесват или не го харесват, това е също толкова икономическа дейност, колкото и всяка една друга в тази страна. Така, и какво да кажа като страха и смелостта? Да, много ме е страх. Страх ме беше и преди. Това е живота. До скоро.